Здравейте всички, аз съм Готка 47 в канала на Shadow Hex и в днешния клип ще снимаме малко Brawl Stars. Чакай малко, какво правиш канала ми, ей! Ами, аз те виках да снимаме и ти не ми отговори, аз направо си дойдох тук и започнах. И започна в моя канал! Ами, да, смисъл, трябва да има клипове, хората искат. Ха-ха, виж лайковете, виж лайковете от последния епизод. Майко! Няма шега. Олене, майко. Добре. Здравейте, хора, и от мен добре дошли в днешният епизод на Brawl Stars с Gotion. Разбира се, ако искате още с него, не забравяйте да пръснете тежко лайк бутона, защото е доказано, че това нещо носи добър късмет. И разбира се, да се опитаме да минем 15-20 хиляди лайка, колкото вие прецените. И ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към канала на Gotion ще намерите долу в описанието или в заглавието на самия клип. Друго важно нещо, днес от 16.00 съм нажила в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. А сега, да започваме! Yeah, baby. Аз ще игра с Джаки, тъй като искам да я вдигна. Само на Power 2 ми е, но пък имам възможност да изкарам много купички с нея, тъй че... Избери ти нещо по-хилаво, което и ти не си вдигал. Дядо Гел. Мале. Дядо и внучка! Добре, да видим какво ще направим. Чакай, че на мен чак сега. Надолу. Това дето се падна предния път ли, бе? Брат, ние ще ги разцепим направо. Много добро комбо сме. Проблема е, че те дърпаш, аз бутам. Ама аз мога отдалече да ги целя. О, това е това. Бързо към средата. Гледай сега как ще ги изиграя. Гледаш ли? Окей, чакай. Аз съм отдолу. Чакай, че много се разделихме. Да, стой. Аз това ще го убия, май. Да, убил го. Взех му джемчетата. Тези двамата имат лучета. Ела тук. А това знае къде съм! Читър! Стой. Давай! Не можеш да го достигнеш! Как го прегази, брат! Направя му само 200. А, какъв е тоя покой? Ти защо просто идва си? Не знам. Робот? Има робот. Чай да си го дръпнем. Аз ще му разбия главата. Защо си използвал лута? Защото той не е толкова хубав. Аз често казвам, въобще не го харесвам този лут. По 2000 нещо им правих. Стой! Май, аз съм 11 000 кръв. Той го смаза. Шоудаун! Остави ми го! Хвали го! Той пуска бомба! Ау! Чакай, той знае, че съм тук. Чувай! Робота е горе! Бъде ти внимавай, че тая... Споко! Това е таквата стрела. Само си цъкна хулата и умря. Добро начало! Направо идеално даже. Мистер Пи is gonna be so happy! Хубавото на нашите герои е, че доста сплитнат убият. Да, един много страшен надалеч, един малко страшен надалеч. Вземи другото. Аз съм много бавен. Какви са ти атаки, бе? Какво е това чудо на чудесата? Това е Нани, това е новия герой, това супер много боли, внимай. Да, виждам. Ако те оцели с двете такива... Ама има една малка. Те какво ли не измислиха, човек? Стой сега, виж сега как ще го изиграя. Ела в минало! Той работа го гони! Мит е празно! Готио! Ако беше дошъл... Чакай, човек, гори ма работа, бе! Оле, какво се случва тука? Казах ти, трябваше да дойде, щяхме да ги изнесем. Дали? Или щяхме да умрем? О, не, тази бъде, виждаш ли? Стой! Не го взех. Надявах се да вземеш агрото от него. Ей, сега стана много лошо. О, не! Идва! Бягай, той идва! Вземи робота! О, не оттери! Те ще избият.
аз си взех това! Максон. Браво, браво, браво! Износим, аз бях. Аз се бях предал, честно казвам. Брат, аз се бях предал! Оле, бе, майко, какъв брат! Какво за връщане? Давай, готио! Е, това май не мога да стигна! Да не мога да му настигна, много е бърз! Изчакай, изчакай да се регенна! Добре, той утна. Има робот, има робот, има робот! Чакай! Убим ли? Ти ще го загадиш топ. Идеята е, че от тук аз мога да го ударя. Не, не мога. Чакай, чакай, чакай. Бягай, работа. Лошо. Това е лошо. Имат предимство сега, че ни гони робот. Внимавай! Готио! Ще умра! Убия! О, не! Гледай сега, сега ще го изиграя. Всичко е наред. Само че приятелът му ще дойде преди мене, май. Опа! Айде бе! Не мога да повярвам! Не мога да повярвам, защото пробърчи. Изпотих се! Да, игра. Майко! Бях предал Бог дух. Бях предал Хора, след тази невероятна игра, следва да направим и друго невероятно нещо. А именно да отворим обещаните кутийки от предният път. Казах ви, че ще стигна до 14-то ниво. Ето, че го направих. Така, виждате колко много кутийки имаме. Да започваме, взимаме 100 стотинки. Спри! Спри! Аз слагам дезинфектант и да напомням на хората. Мийте си ръцете, дезинфектирайте си ръцете, носете маски и такива неща против вируси. Ето така, ако не сте харесали клипа до сега, направете го, за да донесете бонус късмет. Той ще дойде или за мен, или за вас, или за всички. Сега ще видим. Започвам, готио. Първа голяма кутия. Стотинки, стотинки. Нищо. Нищо. Малка кутия. Така. Легендарен герой. 200 токен дабора. Окей. Два мега бокса. Айде сега. Пари. Два точки за колд. Пам, спайк, рико и забита. Нищо. А, втори мега бокс. Няма нищо, брат. Късмета ми се изпари. Сега ще взема точки за Шели. Тъй като нея искам да я вдигна първа. Още 50 точки. Още за нея. Така, имаме голяма, малка и две големи. Еми, стискаме палци. Нищо за момента. Малка кутия, две последни големи. Само точки, брат, само точки и... Нещо ново. Още токен даблари. Нищо. Абсолютно нищо от днешният бокс опенинг. Еми да се надяваме, че късмета ще ни се запази за следващият път. За който ще гледам да стигна 24-то или 26-то ниво. А сега да продължаваме с битките. Мали! Отиваме ли? Да, ма. Ми... Стой! Ще го измислим. Ела на към спраута. Убив го то! Така, първа жертва. Стой да се презарадя. Аз проверявам къде какво има. Ето къде. Ааа, няма ли да го оцеля, бе? Стой, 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 стой. Гледай са, гледай са! Всичко е наше! Аз съм нагоре, убивам един спраут. Или той убива мене, не мога да разбера. Добре, не се убиваме. Ева тук! Стой, имам ут, че ги утна! Давай! А, от другия край ми влизат на мене! Добре, той го задържах. Отясно са, и са два ме са, и са лоши. Нагоре, нагоре, трябва ми хил, трябва ми хил, трябва ми хил, трябва ми хил. Така. Ела сега. Виж ги те къде стрелят. Ха! Оп, супер. Идвам. Робот? Искаме ли робот? Къде е? Да, искаме го. Надолу. Мале, взем ли робота? Добре, добре, добре. А, боц! Та би има... Оу! Уи! 2900! Ай, скъпи си лута! Фейл! Дай да вземе в центъра! Стой! Дай нагоре, дай нагоре, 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 нагоре! Тука се бият! Той е на малко! 400! Оцели го, оцели го! Браво! А той е на 90! Уби го! От 90 км! Чакай! Две точки има горе! Отивам да ги взема! Аз убих Лайена и робота ма гони обаче! Така! Стой! Нека те гони! Къде е другия? Ето го! Мисляме два пъти! Убивам го! Айде, пътувай!
Здравейте, всички, аз съм 16 хитри. Среда или... Среда. Ето тук, два спраута. Това не са спраута, това са наните. А. Аз много съм тъп. Аз съм мъртъв, с богом. Мерси много, че гледахте. Се видим отново. Те някак си не ме убиха, не мога да повярвам. Това трябваше да го пана на камера. Умирам, с богом. Добре, как то оставя? Как ми я вземе? Мене от двете страни ми влезнаха два отбора, ме струшиха и аз съм на горе, те ме подгониха. Споко! Добре, ще я керя. Аз ще ги взема. Пази се. Браво, прегази го. Да умират, бе. Ела в центъра. Да умират, бе. Така, провери храстите, провери ги. Няма. Оп, пайпър има тук. Да, пайпър, дето ми открадна кутийка там. Мръсница. Така. Трябва ни робот. Оп, тук отдолу има робот. Робота е долу. Пайпър. Взимам робота. Бутам малкия робот назад. Така, наше. Влезна робот. То може да го убиеш и сам. Не, не мога. Можеш. Пайпъра ме мисна. Влизам им. Дабл кил. Взими робота. То какво? С три ще го чеша ли? Не, това беше тъпа идея от мене. Защо го направи? Бях алчен да убия този малкия робот. Ела бе! Той е някакъв много нахален, бе. Бой, това не трябва да го правя, но съм тъп. Аз не знах, че има шут. Шоудаун! Ета. Йеху! Как ти оцелих? С богом! 21, чай, искам да го пръсна! Искам да го пръсна! Айде по 3900 удар. Средата са 4, заслужава ли си? Долу. Дай директно, търси други две. Бързо. Ми, нагоре наляво отивам аз. А, гледам нещо тук от храста. Кутийка. Тук става купон. Удри, губиваш го. Виж го. Нямаш на къде. Добре. С 3. Франк с 4. Давай, трябва да го бим сега. Сега или никога. Не трябваше да го... Аз съм го потал. Ако той пусне от мога да го спра. Чакай. Или поне да се опитам. Пускай! Браво! Тъжно ли ти е, бе? Бягай, само бягай. Не да биш, да можеш да се хилниш. Така. Стоя аз тука през стената, ще го шибам. Шоу, дам, кво? Моля? Убихме един франк. Давай, ние 3 часа търсихме тука Бигфут. Стой са! О! Къде бе? Къде си тръгнал, бе? Аз го бутнах, защото ме плаших, човек. Извинявай, това е моя... Аз съм като... Ще я кажа като скунк съм, а... Давай, гони, удри! Няма на къде да ходи! Давай! Ще изчака приятеля. Чакай, ще го лутна! Браво! Малкият тостър, че се завърна. Изи! Здравейте, кебапчета, аз съм с карата. Не, абсурд! За две кутийки, брат! До напресолът. А тук има ли? Така. Не! Тук отгоре по принцип. Много малко кутийки нещо, бе. Тия свещи винаги ги чупя. Ела, робот! Да, ще може да го убим, обаче. Ще можем се, някоя друга година. Да, е 500. Много съм слаб. Колко му биеш? 1500. И той аз толкова му бил. Сега го убиваме. Аре бе, последни два удара. Не мога. Удари, готово. Айде. Добре, пак е по-добре. Той сега, като бъде, пак може да го вземе. Тук да. Посредата... Ето го. Ето го. Ще играме срещу робота, не срещу хората. Само, че тия сега ще тръгнат да ме преследват. Не, няма. Те не знаят къде. Няма ли? Отказах. Имаше не в храстите, точно в центъра. Не са ни видяли явно. Последен удар, браво! Тук долу има гарга, много мраза гарга. Ето, гаргата ме удари с поезана. Ой, не, тая има 8.
Що и аз имам 8, ама... Откъде, бе? Утре трябва да я пресуваме. Аз вътре не ще трябва да влизам. А, виж, кой има тук до нас? Нагоре, а, нагоре, не, не, нагоре, тук... нагоре, зарежи, зарежи. Отдолу съм запушен аз. Ето го убям. Така, 9 станахме. Имаме предимство. Има е, робот тук, някъде. Долу, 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 ела, готю! Ето, ето, ела, вземе робота! Не, те са тук двамата! Те са двамата! Браво! Вземи ги! Удри, удри, удри! Ее, измъкна се! Трябва да взем робота, робота бързо! Да се възползваме докато гаргата е мъртъв ли? Да! Ама им даваме центъра. О, не, виж къде чакат! Чакали гадни! А, не брат! Това беше лошо! Добре, давай, давай, удри, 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 удри! Аз се регеннах! Ще подгони тях! Ще подгони ли тях? Не! Браво! Вървите напред, вървите напред! Той е някъде тук! Да, да го намериш. Утам, утам, удри, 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 готио! Още веднъж! Ууу, стана на 500! Аз нямаше как заради камерите. Да, видях! Спря ми сърцето, брат! Ужас! О, човек! Ама бихме, бе! Мале! О! Имаме голяма кутийка или не? И е, това са пари. После е мегабокса на 7000 купи. Еми хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така много напомня, може да гледате другите игри с Готил в неговия канал, като линк ще има долу в описанието или просто може да цъкнете на името му в заглавието. Благодаря, че бяхте с нас. Бабай!